Не бях ходила във Видин. Винаги ми се е струвал доста далечна точка от Бургас. Далеко е, безспорно. Но пък си заслужаваш. Отседнахме в семейен хотел в Видин, разположен в сърцето на града. Самата сграда е архитектурен паметник, построена в началото на миналия век от аристократично семейство, а през 2005 година отваря врати като уютен хотел. А цените са доста ниски спрямо Бургас. След това бяхме на концерт с американска публика, на който моята братовчетка е водеща. Вече доста гладни тръгнахме с американците към Дунава. Те бяха във весело настроение, с което се качиха на кораба си. А ние се отправихме към друг кораб, ама ресторант. Сходната към ресторанта се оказа доста стръмна, тъй като нивото на реката бе спаднало, но пък глада беше голям и нищо не можа да ни спре. Казахме се на здраве, въпреки че имаше риск на тръгване по сходната да се катерим на 4 крак. Взехме няколко речни риби, от които бих ви препоръчала муруната. Брускетите с хайвер също си ги бива. А цените, хора, просто няма такива ниски цени по заведенията в Бургас и в София. На другия ден продължихме с действената крепост. Наричат я така, защото никога не е била превземана с сила. Византийците, например, се я превзели с измама и подкуп след неуспешни сражения. Нищо ново под слънцето по отношение на подкупа, а вратите са толкова масивни и хубаво е, че са запазени и до днес. Само си помислете какво са видели от средновековието до сега. След това продължихме с морската градина. Грешка. Речната градина. Понавихме от Бургас. Даже намерихме инстаграм местенце, където освен любуването на хубавата гледка си направихме и снимки. Какво още видяхме във Видин, ще споделя в следващото видео. А вие се абонирайте за канала, защото качвам ново видео с интересни места и събития от България и от чужбина всеки понеделник.